1964 година, село Кромидо, околия Петрич. Македонец чул съм, как се помна. Сотиров Илия съм. Години съм 56. Чул съм си македонец от как съм се родил. Андрея Томов Търнаджиев. Роден съм 47 година. На 70 години съм. От Петрич съм. От как се помням, аз и в казармата съм си македонец. Аз съм Евтим по това. Евтим Вардарко се казвам, разбираш. Македонец чувствам как съм се родил. Да. Да се плаща на младите, кой ще може да измисли ново, да го изкара, да се финансира, да се патентова. А не да гледаме Европа и Америка. Уния са Америка си Америка, Европа си Европа. Ние сме си ние. Така е. Ние трябва да мислим за нас. Нашето общество да го градиме такова, како ще трябва да е. Народу да живее, да не бега навонка, а да си седи у дома. Аз не знам какво съм се. И никога няма да стана българин. Татко ми от полето кия да закарат вече, кога го изгонил от горското, оттеке се да работи тогава. Оттеке се, знаеш. Да закарат до там с джипо, един негов колега ми разправяше. Татко ми на мен не ми е разправял, гледала да ме предпази от изнаел как реагира на такива несправедливи работи. И не ми е кажал нищо. И това имаше един баймита, негов колега, Бог да опрости и него. И до един път, аз горе в гаража, там къде ще живеехме, бутна ми къща, блок наприя, гараж там и направих едно заведение, кафе, аперитивче. Те дойде при мене, баймита, вика, така, вика, татко ти, да знаеш, вика, ти не, викам, не знам, не ми е кажал нищо. Он не ти е кажал, за да те пази, вика, да не те знаете какво си, вика, как ти реагираш, вика, и затова не ти е кажал. Ки дойдат, вика, в полето с джипо, хванат най-грубо, като все едно прасе вкарват у някой кочина. Вкарат от джипо у милицията. Трябва да ни кажеш кога ке дойде брат и да не съобщиш, да офанеме. Тека и след от полето ке вземат там, ке тормозат, да каже и после пак ке върнат. Татко ми вика, не знам, вика, ако знам, вика, ти ви кажа, вика, но не знам, не е искал. Татко ми беше железен човек, да предае брат си, да предае идеята, никога. И от Благоевград, когато тръгнахме надолу, и аз виках с тия пари да турех дизел. А Рома ги върнах на Костадинов. И тръгнахме от Благоевград надолу към Смитли. Дизело свърши. Няма дизел. Когато закъсах за нафта. И сетне стоим на пътя оттам и гледам толкова половин саат седоме. Нема кой да мине, да те дай. Па тогава беше ембарго, нямаше дизел. И удол една теретна кола отвада. И манах му на човеко. Спре, викам така и така да ми даеш 2-3 кила нафта, дизел, да се бегам до дома. Викам, пари нема много, я тия 3 лева имам, я ти и пасош, я се ти дам. И викам, утре ке ти докарам и пари, и дизел, 20 литри ке ти дам. Човеко беше така на възраст. Вика, айде вози, вика, не сакам нищо да ме даваш. Жив и здрав да такова. Сетне аз го терах този човек 4 пъти. У Благоевград да го найда. Да му дам дизел. И не можах да го намеря дома. Там дек живееше, тук Струмско живееше. И така завърши нашата обиколка от България. Не трябва за компромиси. Таков като Божидар Димитров, Каракачанци там. Те другите ще самотат горе, разни измислени професори в България, трябва изобщо да не присъстват в тези преговори. 10 години съм бил председател на града тук, градската секция, колийската секция, Ново Илинден. И съм
да съм отсвал един-два пъти по такви причини на събрания. Нали? Много уважителни причини. И до сега съм си македонец. Аз не мога да кажем, че съм българин. Стоян знае там на граница, ако не пита полицай, от носите македонско знаме. Питане, двамата пътуваме със Стоян, не пита този граничен полицай, не пита от има, какви сте вие? Аз се измълчах първи път, втори път ви казва, вие какви сте? Викам, от Петър сме, от носите македонско знаме, от че сме македонци, викам това. Обаче замълча човек. Маре момчета замълчаха, не са че. Това кой е сега? Това е жена му на внук ми. Браво. Това Е това, той внука, моята жена и неговото дете. Нашата правнучка на нас фактически, и тук сме всички. Жена му, той, дъщеря му и ние. Македонското чувство от кога ви е? От 16 на 17 години ни задържаха. Не, от кога се чувстваш македонец? И македонец от как се помня? От дете. От дете са. Къде като съм бил, аз бях ученик в Рила. 9 клас там завърших. И ме прибраха. И що ти ви казва там? И македонци. Маки. В Рила, те понеже са почти на границата между България и Македония, там Бараково. Кюстендил. Ходехме така по селата да агитираме, но хората ги е страх. Наплашени са още от комунизма си ги е страх. Значи, ако се каже македонец, има проблеми практически. Да, имаше проблеми. Но сега няма. Имаше един бай Страхил Змияро, сигурно го знаеш. И в тази книга Табу го пише за него там. И он ми разправя един път. Он ми разправя тази история за библиотеката в София по Благоевград. Татко ти вика, беше безумно смел човек, вика. Не се плаши от нищо. Само иде, вика. Как го докара, вика, тази литература на македонски език, цяла библиотеката. Там около Коларово, там е закопано под някой голем камен, но не го знам и аз, няма какво да ми каже. Само една негова братчетка знаеше, питах ги преди години, вика, не, още времето, първо, па после ми кажа, вика, копахме, ама нищо не намерихме, и така, и не знам, и така остана. Това е вече минало история. Значи библиотеката која е забранета македонската дејност ја собрал и ја закопал, да не ја уништат бугарите. Да. Аз от как се помня, от дете, аз не знам друго. Дедо ми и татко ми си говоря нашия македонски език. Български няма. Наречено тегешки, некю. Тия думи са от стария македонски език. Некю, сякаш туриго и така нататък. Като отех да уча в София, там никой не ми викал на мене бугарин, след маки не вика. Много добре знаят нагоре, кои сме ние тук в Пиринска отдел на Македония. Маките са. И имаше даже там един офицерски син, Сашо се кажуваше, едно лигово, и он се базикаше, така обичаше да се базика. Един път ме предизвика, като взимаха нещо от главата на земята, викам, аз да виждам, и си бълбаица правиш. Аз не саках така да се изтъпвам, да се закачам. Бабаите. Мислиш се, че е голема работа, че ке наплаша всичките. Викам, това ти за урок, викам, друг път с македонци няма да се занимаваш и няма да се подиграваш, викам. И до там беше. После, кой си беше човек, си беше човек. Кой си беше мекере, си беше мекере. Това си така си и в живота. Айде, после казармата. И там имахме проблеми, един влах. И он опитваше се така да начепка като македонци. И на него му дадох им път така урок. Викам, виж кой, викам. Това не ти влах е горе, викам, не ти Враца, викам, и Михайловград, викам. Тук си от Пиринска дом на Македония, викам, и ки се държиш като човек, викам. Млад сържан беше. Ние бяхме редници.
Викам, не ме интересува какво си, викам, дали си като човек, викам. Ако сякаш да се уважаваме, ако не, викам, има други начини. Както и да е. После укроти се, от е изводнил и он му така. Па и он си беше наш човек. Усеща го, зводен старши лейтенант Илиев. Беше окомуш наш. Македонец беше, обаче нали, не го изтъкваше, но си държеше за нашата. Там, айде, после одих по Коми, след казармата, на Горбет. Тук завърших техникум, шел трети разряд изкарах, изизнах най-големия разряд от техникум, шел за 60 лева пари, трябваше да работиш в София, квартири и това, викам, май. И тогава се така наместих, викам, айде, ходам по чужбина. Всякак по Либия, но там бяха условията по-други. Не пуска... Техен човек трябва да си. Трябва да си техен човек. Май закони. И отидех там, 2 години и половина изкарах. И там не знаеха. Маке. Жена беше тогава? А? Жена беше хубаво. Не, Ерген беха още тогава. Имаше един... Милиция беше там, имаше българска милиция. И това така сътрудник беше на милицията. И аз като бригадата, бяхме комплексна бригада, ние правихме външен водопровод ФИТ-200 за селището. И имахме и агрегат там, нали? И багер копаше. А там се копа дълбоко, на 3 метра се прави. Зимата е студено, там 40-50 градуса. Една зима, втората зима, като бех там, 63 падна под нулата. Изпока радиатори, всичко парно, да видиш по такова как се работи по тревога на тия температури, на 63 градуса. Що си губите времето, тук не са направени организации на всички села. Да. А Сингертийски му вика, Данчо, тук вика, всеки може да е апостол, вика. А хората там искаха да чуят председател на Ломов Георгиев, Стоян Георгиев. А той със своето слово така го слуша зяпне. Да, са думите на Сингертийски на Попов, ти го знаеш. Троица, той и аз, тримата преводников. Тримата одием. Бай Иван Сингертийски, Бог да го прости. Бог да го прости. И на всеки дедек одиме, секој сака да види председател. Да види председател, да чуе, да каже некој збор. Перспективите какви са. Да, какво е, що е постигнено, що ки си прави, що нема да се прави. Димитров, аз спомня си, един имаше Шарков, он вика, аз съм към ВМРО, ама много ме интересува, що ги кажете вие, нали? Много ми харесват. Видяха монолога на Темелко си, вика, това е за разликата, ето тия неща, хората много харесва. И Сингертийски ми кажа, даже Сковарданов тогава вика, абе, що сте взели 100 председател? Вече няколко пъти, все Стоян Георгиев за това, за това. Аз не съм вернал тук да дойдете по Гоце Делчев, по Розошко. Стоян е там и ден, и вечер, и в дъжд, и снег, а вие само мена намирате. Какви сте такива? Така. Това са думите на Сковарданов. Да. Ще ви кажа. Това е бе интриганти. Сухаров от Петрич, Коня Тополник ли, те наприя второ Околийско в Петрич, за да Йордан да вземе там, нали? При гласенето. Да. Цял живот, не само ние, преди това аз съм знае много добре. Един от основателите на СНОМ ми беше приятел, почина, бай Васил Глигоров. Беше преди списъка на Киро Глигоров, 66-ти номер в СНОМ. Тук е дал човеко. Ние го снимахме тогава с Дамян беше, с кой? С то от Струмещата Томчо. И сино му го снимахме. Той човек се разказва как е бегал от остров Крит, как е бегал, станал македонски партизанин, как гърците искат да ги обезоръжат македонските партизани, дворече е мало русняци.
са ги остили с оръжие и оттам преминава и им кажали, що македонци тук нема, отидете при Тито. И целият живот се разказваш човеко. И кой го снима на Томчо Синон? На Томчо Синон в Америка откарая касетата, бе. Там. Въпросът е у републиката да сте дали. Дамян беше тук, сега аз отдех знам. Дамян Резаков, че... Въпросът сте наприли тогава. Да, човеко много му уважаваше мене, аз го уважавах също. Борил се. Него, ако не е бил Енвер Ходжа, няма да му се даде. Ние двамата с нашия Слав Божани, с Василий Енвер Ходжа. Го има Енвер Ходжа, говорот што го одржал за македонските партизани од Егејска, рекол, ваков херојски народ македонски го објавија скоро. Не сум видел, вие сте херои, јас се гордеам со вас, знаеш како говор одржал? Ама добро, можел ли да ги остави? Ги пуштил. Сака да каже, тогаш бил позитивен, после... Него му издеса пенсия Енвер Ходжа. Кога идва тук с Тодор Живков, за Бай Васил. На Бай Васил. Първо го ме разправяше човеко, че на Божанин тачето, не от как го знаят тачето, на бензостанцията долу, нали като това министър-председател, всичко спират и като вряла колата с Тодор Живков, Енвер Ходжа го познал на тачето, качен на каруцата с люцерна. И кажал сопли. Я го докрайте той човек да го питаме кофе и като отишал тачето до него и го познал и вика, ти не си тачето, аз съм. И оти вика, ти си каруцар. И вика, тук не признават нас в България пред Тодор Живков. Пенсия не ни дава. Тогава Тодор Живков ги издеса, вечерта го вика в Яворте, кажал Бай Васил да го закарат. И него. Полиция отишли му дали костюм, облекли го и го откарали там и на другия ден са били на Пирипе, нали, на това имаше... Не, в Предело. Там са го закарали. След това вече оно под въздействието на Енвер Ходжа, Тодор Живков бе дал пенсия. Аз си бях привържник, аз си бях към ВМРО привържник, после нали, учреди се един ден Пирин тук, той ми такова покани, разбрахме се такова, им път не признава. Втори път приеме там, пак дадо там, пак не достига Осена, те сега не им достига там, горе в София, сега не им достига нещо и пак не признаха и така остана. Аз, не съм активен така, но съм си твърдо на позицията. Кога е трябвало да одам. Не се такова, не се притеснявам от нищо. Това ме яд, че не признават. За тех ние сме българи. Което там, от София, онки ми каже, аз каков съм. Кой си ти, той е прасе, това Каракачанов и там и оно е Фъфлев там, Божидар Димитров и другите, оно Бойко там, оно с голямата глава. Чека, бе, ти ще говориш за тебе си, как ти ще говориш за мене? Кой си ти там, ти ки му квалифицираш, и аз каков съм. Аз ще знам каков съм. Ти си никой за мен. Ти не можеш да ми кажеш каков съм аз. Аз имам родители, дедовци, прадедовци, знам го историята. Така че и сега, като слушам тук тия по телевизията, тия работи, що стават там в Македония, аз се чудам защо още го търпите там, той е Заев. Това аз имам информация, че той е татко на времето е бил български такъв агент. И той очевидно работи за България, не работи за Македония, за интересите на Македония. Едно време оно е, как беше, Георгиевски, същия. Оно е Бранко, по времето на Гърция, кога беше Дора Бакояни, външен министър. Он с нея е работил, он е поработил за гърците. Как може, какви сте македонци, аз там не мога да разбера. Ти македонец си или си като тия за някакви интереси, майка си и татко си да продаеш. Такива хора аз не ги уважавам. В това село Ливуново и другото, що беше там, за към Мелник, дето вечерта правихме. Хотово, да. Там
се събраваме Ристо не покани неговата къща. Да. Гледахме след у пивницата. У пивницата. Гледаха монолога на Тамелковски. Да. И хората, Се браво, радват. много не реса, заповедайте па. Се. Насекъде дек сме били, се ни молят па да име. Па да име. Ама само Стоян одиш. И аз. Некој Јордан основал ли некъде? Йордан не знам дека е основал. Некъде да е направил секция, некъде. Не съм чул. И дима, некъде има по един, по двама човека. Некъде. Това е. Абе, вон, най-ново неговото родно село, това е Линденци, там ако нещо е направил, това е никъде на друго место. И там нема. Ти спомниш си, от тук, от Хотово се дигнаваме на Гара Пирин. Не гара Пирин одиеме. Така. Вечерта па Но монолог. при оня асен на това, дека беше на долно... На долна градешница. Така. Нали там... Там при Асен, да, в заведението там, къде бяхме. Ето, ние него го търсиме днес, ама Козар бил няколко дена одил. Сигурно Козички гледа и нали знаеш, се смена. Цяла седмица синово Кожек е одил. Иначе он кео запишехме и него. Да. И он има голема заслуга. Да. О, при него бяха колко имаш към 70-80 човека там се сбира. Виж какво маленко село. Ама има и Угара, преди 2016 там, нали, учредявахме. Да. Спомниш се ти и два-три пъти одиеме заедно с тебе там. Да. Това е истината. Нека Данчо да покаже къде е бил, що е направил. Каже. Аз не съм чул някъде да е бил. И да е бил някъде, само той се знае дека е. Това хората ги плащат на старите, им викат пенсия, няма на младите, ако на младите им викат работа, няма. Това да не се лъжим, няма да чинува. Ако те разберат, че си македонеци на служба държавна, те намерят начин да те уволнат. Ако си у някой частна фирма, те намерят оно частнико, да намерят всякаките уволни, че не е къде скъпат от проверки. Знаеш, ще бяхме сега при Борката. Знаме, И скъпали го тия дена от проверки. От разно, от хей. Борката кмето ще беше, Да, кмето ще беше. И сега, нали, долу магазин ще държи. Та за цигари, дома му ще бъркали по тавани, това, нали, скъпали го. Ама не може да го стат на него намира. Тогава Велю го остиот, но помогнаваме на кмето. Они гласува по-молили така, кмето да стане. За първия кмет беше Велю Велиев. Борбата беше между Чопаков, той комунист и това. И това момче, ние го знаем, дедо му отипа на границата. И ние решихме да му помогнем Мамолин Пирин. Аз преговорвах с него, с Дуевски, депутат тогава. С Стоян беше тук на това. И Илюна при Остромесеца напред предизборна кампания и като дойде ред за там Кромидово е маленко село, кмето го назначава на место. Илю ми се обади по телефона, викам да ми вика пред кмета за Борка. Викам, иди ти там, ако кметът ти откаже, като ти каже, че от аз сетна разговарях с Велю или кръвната, и вика, много момче Илю, и викам, иди, ако каже, тогава го назначи за наместник. 4 години зорен, но ние ВМРО-то отгоре са го потискали да го махнат. Потом го назначава на то кмет, му викат да го махне на това момче. И беше казал, вика, аз съм обещал на тия хора, ми помогна, понеже тогава Велю спечели 168 гласа губи на Чопаков, а ние му дадаме 560 гласа тогава. И го остави да е кмет. Иначе дека остане. За втори мандат Велю ми вика, изобщо не си правете думата, ваш човек да е там, вика. Роден съм 1964 година, село Кромидо, околия Петрич. Македонец се чу съм, как се помна. Сотиров Илия съм. Години съм 56. Чу съм си македонец от как съм се родил. Андрея Томов Търнаджиев.
Роден съм 47 година. На 70 години съм. Петрич, тук От Петрич съм. Как се помням, аз и в казармата съм си македонец. Аз съм ефтин по това, ефтин Вардарко се казвам, разбираш. Македонец, чувствам как съм се родил. Така. Да се плаща на младите, кой ще може да измисли ново, да го изкара, да се финансира, да се патентова. А не да гледаме Европа и Америка. Уния са Америка си Америка, Европа си Европа. Ние сме си ние. Така е. Ние трябва да мислим за нас. Нашето общество да го градиме такова, како што треба да е. Народът да живее, да не бега навонка, а да си седи у дома. Аз не знам какво съм се. И никога няма да стана българин.